Искам да видя някакви яки коментари във Фейсбук. Ергена си тръгва сам, майка му не харесала нито едно от момичетата. Той така най-добре, между другото, ще се измъкне. Да, между другото, ако така стане накрая. Това може също така и да е начин той да се оттърве. Това да е стратегия. Да. Аз мога да кажа, че моя син би използвал подобна стратегия. Ако не му харесва някоя жена. И не иска много да влиза в конфликт. Тя майка ми. Да, майка ми не те одобрява и край. Без избраница тръгна от предаването Ергена, трескаво търсещия любовта Алек Младенов. Те си ги бяха избрали за шоуто. Не мисля, че някой въобще е мислил коя точно ще паси на Алек, че на него да му е добре да има хубав семейен живот. Екстеншъни, филари, ботокс, прикрита и фалшива. Няма по-изкуствена жена от тази особа. Пластмасовото Барби на продукцията. Иска и се да е Барби. Барби е доста далеч. На някой направили му впечатление. Това има много интересен коментар. Може да им сгъва сърми, че ще се изкарат. Много приятно. Това е цялата идея. Да. И иска някой друг мъж. Ще не знае тя коя е. Факт. Това е моят коментар. И мога с чиста съвест да кажа, че българският формат е пародия на чуждите. Това съм съгласна. Здравейте, реалити банда! Добре дошли в Reality Check Sisters. Ние сме Ника и Ди. Здравейте всички бандити и бандитки в Reality Check Sisters. Добре дошли отново. И всички нови бандити и бандитки, които за първи път ни гледат. Я виж това пост. Тризначките са да! Финалистките в Ергена 3. Дай да реагираме на постовете в Фейсбук. Има толкова хубави известни хора на 35+. Значи, той 35, там нататък се едно, че не си човек вече. Не знам в България, доколкото знам е така. Безумно е. Аз направо не мога да повярвам. Когато много жени се обединят срещу една жена, то те се чувстват застрашени от нея. Те често тайно искат да са като нея и да бъдат нея. Маки стане заплаха за всички момичета. Мислиш ли? Има може би нещо такова. Аз виждам, че ако реагираш толкова остро на някой, как е възможно да искаш да си като нея. Ние реагирали ли сме остро на Магдалена? На Магдалена сме реагирали остро, че е човек на продуцентите. Тя беше доста фалшива от начало. И на това сме реагирали. Не на смисъл на характера, и по-скоро на фалшивата игра. Тоест ние искаме да сме като нея. Кое по-точно трябва да искам да съм като нея? Кажи ми. Не, ако я плюеш. Аха. Вижте, да ти кажа, от всичките, например в Инстаграм, Маги има най-много последователи. Мисля, че най-много я харесват. Всичките в групите също. Мисля, че Илона е най-зле. Мисля, тя има супер малко. Никой не я харесва. Потресена съм от факта колко потребители харесват Магда. Бездарната ограничена актриса от театъра сълзя и смях. Потребители. Кои потребяват? Изпотребляват Магда. Тя не е актриса, първо. Не знаем, бе. Може да е актриса. Не бе, управител на заведение била. Така, това е много обиди. Даже не мога чакай. Коментара там, чакай. Имаше някой беше написал. Остани се потресена, имаше избор. Какво не достигна това е преди обед. Какво не достигна на изкусителката с детско излъчване? Какво детско излъчване, човек? Тя е дете, тя е под 21. Тук това е... Между другото няма детско излъчване.
Нека да Да, кажем, въпреки че е дете. да. И това, между другото, е супер странно съчетание, изкусителката с детско излъчване. Да, Това ли как са може да написали, се... човек? Да, човек, национална телевизия, как може да ги сложат тия двете неща в едно? Ама те са тотално изпадкали нашите телевизии. Да. Те въобще не могат да разберат какво е приемливо и какво не е. Между другото, има една дама... Някой също да го е казал. Да, точно това е коментирала. Изкусителката с детско излъчване в кавички не е ли малко неподходящ израз? Именно. Мисъл... Значи не само на нас ни прави впечатление. Валидирани сме. Има хора, които са част в тази държава все още. Да. Бившият мъж на Нани много прилича на Алек. Която и да спечели Ергенът, големия победител в този сезон е Магия. Съгласна съм. Защото тя е единствената, която се представи добре. Абсолютно. Въпреки лошото начало и така е доста странно участие и игра, актьорско майсторство. Надежда си е нищо повече от една лека жена. Нищо, че се маскира под термина влюбена. Да не забравя да кажа и много нахална и простичка от всякъде. Така. Значи, лека жена, какво означава лека жена? Според тебе, значи в България все още има slut shaming, много яко. Ако си покажеш... Особено от жени, между другото. Да, знаеш ли? Само чудо е това. Знам. Не знам ли. Това не е ли супер странно да идва от жени? Това има възпитанието, че секса е нещо лошо и че да спиш. Тя значи не обича да прави секс, сигурно и оргазъм никой не е имал. Евника. Не знам, всъщност жена ли е? Евника. Симон. Тя е чужденка. Някакъв фалшив профил, най-вероятно. Това са някакви фалшиви профили, където дали участничките си ги правят да са една друга да се плюят. Мислиш ли, че е възможно? Нямам идея. Да не забравя да кажа, че е много нахална простичка от всякъде. Значи такива коментари, момичета, това е много ниско ниво, искам да кажа. Първо, не можеш по този начин да тръгнеш да обиждаш някой без абсолютно никаква така целият човек да... Ние коментираме върху поведение. Кое е добре? Кое е насилствено? Кое не е окей? Но да тръгнеш да обиждаш, че някой е простичък, ти видяла ли си IQ теста? Какви са тия обиди? Нахална. Това е абсолютно обида, това е абсолютно махленско поведение. То нали се сещаш кой ги казва тия неща? Какви хора? Без образование, такива хора. Ти мани, то в България всеки има образование. Ти университети там са... Ето тук някой се изказва мнението да сравнява ги Магдалена и Надежда. Маги има финес, естественост и искреност. Пълна противоположност на Надежда. Да, виж сега, това е деликатно изказано мнение, което се концентрира... това е същата жена, между другото. Интересно. Което се концентрира върху позитивното. Ето, виж, в този случай доста добре се е справила, коментирала е нещо позитивно, намекнала е, че е противоположност на Магия, на Надежда, което е окей. Ергена си тръгва сам, майка му не харесала нито едно от момичетата. Отвори да видим тази клюка. Ама ние сме го чували това и преди това. И с право. Той така най-добре, между другото, ще се измъкне. Да, между другото, ако така стане накрая. Защото аз знам, че той не е задължен да избере някоя, така че може да се тръгне. Вау. А те също казват и, че си има гадже. Това знаеш ли? Да, че видим накрая дали наистина майка му ще каже, че не е окей
да се ожени за нито една от тия жени. А това може също така и да е начин той да се отърве. Това да е стратегия. Да. Аз мога да кажа, че моя син би използвал подобна стратегия. Ако не му харесва някоя жена. И не иска много да влиза в конфликт. Тя майка ми. Да, майка ми не те одобрява и край. Това дали всъщност много мъже го използват, мислиш? Защото съм го чувала много често. Максим го използва непрекъснато с мен. Даже примерно, ако иска примерно да приключи разговор с приятел дори, казва, може ли да ми викнеш, защото да кажа, че трябва да ходя. Да. Пък то няма нищо общо с тебе всъщност. Изгражда ти един образ, където по-различен от твоя приятел. Да. Абсолютно. Може и на него да му е начин без конфликти много да си тръгне Алек без много последствия, защото представи си накрая да остане с тия трите жени, да трябва да предложи на някой да се жени. Вау. То бих се чувствала аз доста депресирана, ако бях на негово място. И аз също от първия епизод бих се чувствала депресирана, като го видях. Аз като ги видях към леле това момче, какво му предстои, не е истина. Да. То си е лотария това да се запише за такова шоу. Те при всички положения не са ги избрали тия жени, в зависимост от коя как му пасва. Те ги бяха избрали сякаш коя от коя по-различни. За шоуто. Те си ги бяха избрали за шоуто. Не мисля, че някой въобще е мислил коя точно ще паси на Алек, че на него да му е добре да има хубав семейен живот. Без избрани тръгна от предаването Ергена, трескаво търсещият любовта Алек Младенов. Това пише Клюва. Някой беше казал, че оставил писмо, защото майка му не харесвала никой. Реших да гледам Ергенът от любопитство, тъй като бях гледала The Bachelor и The Bachelorette и мога с чиста съвест да кажа, че българският формат е пародия на чуждите. Това съм съгласна. Чуждите виждат, че хората имат интегритет и бързо изгонват хората без етикет и морал. Без етика и морал. Да. Вижда се, че наистина процесът работи. Виждат се наистина интересни игри и предизвикателства на груповите срещи. Вижда се колко много усилия се полага хората да се свържат на дълбоко ниво, за да се развиват отношенията. Нищо от това го няма в българския формат. Участниците в чужди имат професионална реализация, са хора, които дават на обществото, а българския формат няма такова нещо. Съгласни ли сте и мислите ли, че може да се подобри в следващите сезони? Абсолютно съм съгласна с всичко, което дамата каза. Аз, както казах на финала, това е ударя и дъното. Имаме една жена, която е ментално на много ниско ниво, има психопатия най-вероятно, Йоана. Имаме човек, който е с връзки там, приятел на продуцента, имаме импулсивна, компулсивна лъжкиня. Доста зле. Доста смешно. Да. И вау, дали той си ги е избрал накрая или просто няма от какво да избира е нямало. Не мога да си обясня и аз всъщност как така на финала са тия трите момичета. Доколкото разбрах, всъщност заради това предаване не се взима на сериозно явно от хората, които го правят. Цялата работа е да се намери някакъв пълен цирк. Абсолютно непрофесионално се подхожда към формата и към идеята. Доколкото разбрах, Васка е била изгонена, защото е била ядосала продукцията. Тоест ти ако не им свириш по свирката на тях, ти не можеш да бъдеш себе си, не можеш да бъдеш реализиран човек, който показва какъв нещо. Точно е. Всъщност те си имат там някаква линия, където си следват сценарии уж по някакъв начин да привличат зрители и искат ти да го направиш това нещо.
Да. И ако не го направиш, ти няма да си там, което няма нищо общо с това, което е в американските формати. В американските формати има свобода. Има свобода на изразяване. Тук хората в Америка са доста по-в час, кое е насилствено, как би трябвало да се държи един нормален човек, който не е психически болен и няма психически отклонения. Имаше много коментари, че защо ние говорим за такива неща, че не сме в час. Значи, първо, че ние се консултираме с професор по психология по тия теми. Второ, че като общество смятаме, че може да се подобри обществото, когато всички говорим за насилие. Чакай, те питат защо говорим за това при положение, че не сме психолози или че не е интересно на хората? Каза човека първо каза, имаше една дама, която каза, не сте в час и се смея с сълзи. Аз си казах, поздравления за това, че сте в час. Явно насилието между жени е доста забавно за вас. Да. Поздравления. Да. Тоест, нали, те биха предпочели в много случаи да чуят обиди, как люкариш за някой и как го плюеш. В смисъл да му кажеш, че е прост и смотан, отколкото да му анализираш поведението и психиката, която стои зад това поведение. Много хора, за тях е доста по-забавно това. Каза, че сме готини мацки, жената. Последната жена каза, че сме готини мацки, обаче се личи, че не разбираме от това, което говорим. И че е по-добре да говорим на друга тема. Аз си казах каква тема, например, как се прави козунак и микици. Може да отиде на подкаста на дъщерята на Гала. Там има такива неща. Ако очаквате, ако има все още бандити и бандитки, които смятат, че ние ще говорим на такива теми, мога директно да превключа канала. Аз да кажа, аз съм правила козунак веднъж. Ако печелим по някакъв начин точки, аз да си го кажа. Също така каза, че сме много примитивно изглеждаме. Примитивни сме и били. Виж сега, тя жената явно е на доста по-високо ниво от нас. Какво да правим? За някой като нея сме примитивни. Това е окей. Аз съм окей с това. Примитивна. На мен лично много ми хареса като описание. На мен не говори много по-естествени, защото българската телевизия, това, което виждаш, е абсолютна пудра, абсолютни маски. Това е супер скучно. Да, много скучно, много изкуствени хората се превземат, няма един човек, който да е истински. И аз съм доста доволна от този коментар. Между другото, имаха много позитивни коментари. Ние вече споменахме. Има позитивни, има и негативни, но то винаги ще има и позитивни, и негативни. И ако случайно някой някъде вижда само позитивни коментари, значи негативните са изтрици. Да. Мисъл, това е много добър пример за това са профилите на Памела и Габриела, където има само позитивни коментари, докато цялата държава ги оплюва, но на техните профили е само позитивно. Йоана също е забранила коментарите, писаха във Фейсбук групите. Да, сигурно обаче си е оставила хубавите, които ги е имало от семейство и приятели. Да, чудесно. Това е техен избор. Тя Йоана, тя се слави с това, че е много истинска, естествена. Между другото, Йоана носи маратонки на Баленсиага в Инстаграм профила си. Доста добре. Подобното привлича подобно за мене. Тя е насилник, тя е емоционален тормоз, определено знае как да прави на по-слабите хора. И Баленсиага с техния скандал около насилие на деца, сексуално експлоатация на деца, педофилия, някак си пасват нещата. Не знам, честно казано, кой с всичкия си вече носи Баленсиага. Не знам. Някой, който си е заровил главата в земята и случайно не е чул.
Или не му пука. Да. А пък, нали, да не говорим за това, че тя съдеше маги за нейните маркови дрехи. И колко са скъпи. Да, и тя маги, между другото, си каза втора ръка. И което, в смисъл, да, и аз ходя в България и си пазарувам втора ръка. Много хубави маркови дрехи. И може да е съвсем истина. Ама тя тотално... Ама какви са тия... В смисъл, че глупости било, че тя си купува втора ръка дрехи. И тя, Йоана, просто нямам коментар. Мен ми става грозно само да я гледам. Изобщо просто нейните коментари дори не са достойни за коментиране, защото тя не е цялата идея е само да напада някой. Абсолютно никакъв смисъл няма в нейните коментари. Ти можеш действително да си купиш маркови дрехи втора ръка, доста ефтино. Даже това не е никакъв сигнал, че Магдалена има страшно много пари, което тя иска да го изкара като нещо лошо. Не, Йоана, тя не е за коментиране, тя просто не заслужава. Да. Да си тръгва. Как успя да остане до края, бе, не ми го миракъла. И тя ли е човек на продуцентите? Ами, моето обяснение е, че тя е там, че тя слуша как продукция. В смисъл, те виждат, че тя има насилствено поведение, толерират го, това най-вероятно генерира някакъв скандал, който генерира гледания. От страна на Алекс, защото той също има глас в цялата работа, от страна на Алекс доста той въобще не вижда за какво става въпрос. Тя се държи абсолютно различно пред него. Тя се държи срамежливо, свенливо момиче. Той въобще не знае тя коя е. Факт. Той е човек, между другото, който е с розовите гащи. Нещо говориха за монтажи, че е супер зле. Какъв е този човек? Той от някой от екипа ли? Той е някой от екипа. Значи, между другото, видях един пост, където не знам, мисля, че не беше точно този пост, но че продукцията и е било трудно да задържи Надежда, защото в смисъл много била обидена, много била ядосана, успокоява ли я, Алек трябвало да я целуне, да наруши правилата и да я целуне само и само да остане, защото искала да се тръгва, някакви такива неща. Мислиш ли, че е viable option? Възможно е. Тя каза, че иска да си тръгне. Да. Той каза, че не вярва, което лъжливото овчарче, тя вече дори да каже нещо истинско, никой не вярва. Отдавна вече не харесвам Надежда. Преди ме се струваше приятна и мила, но сега започва да показва истинския си образ. Много злоба има в нея към Маги, понеже я смята за своя съперница и постоянно намира причини да я зле постави. Това е така. Да. Нанито искала мъж да му прави сърмички и да се грижи за него, ами направи си още едно дете, по-добре ще е. Да се грижи за детето. Да, тя се оставила детето, обаче ще се грижи за мъж. Защо? В кавички. До сега той е бил на срещи с фалшива жена. В кавички. Истинско в палатката. То какво друго може и да й се хареса на Магдалена, освен ушите, в кавички. Надеждова, надеждата. То ушите поне са и добре. Надежда се наложи да си ги оправя. Много добре знае цената на добрите уши. Надежда. Пък и представяш ли си някой да ти ги хареса без да си го оправил? Това вече при нея не беше възможно. В минало време. Сега да видим как от брюнетка се става блондинка. Или историята на една българка започнала в Гърция и завършила в Ергена. Колко е хубавата му май заслужава ли наградата от 100 000 лева. Надежда е една удивителна жена. И не смятате ли, че има детско поведение, защото просто има малко дете?
Аз трябва да се държа на ниво една година. Ти на 13. Аз съм на 13. Вие не сте ли пренасяли това поведение при среща с ваши приятели или пък да започвате да говорите в множествено число? Вау, аз тогава бих останала без приятели, най-вероятно. Ако би го направила. Точно това я прави чист, неподправен човек. Чакай да ви... Виж какви хора има по света. И не смятате ли, че просто има хора, които не обичат скандалите и да са на всяка манджа меродия с меродия. Меродии. Не мисля, че това ги прави лоши и злобни. Тя е моят фаворит. Може да не спечели формата, но тя ще си е пак същата уникална майка и жена. Майка, която се остава 7-годишното дете за 2-3 месеца, без да го чуе, види. Уникална майка. Силикон, екстеншъни, филари, ботокс, прикрита и фалшива. Няма по-изкуствена жена от тази особа. Пластмасовото Барби на продукцията. Искай се да е Барби. Барби е доста далеч. Кулинарка. Умело борави с подправките. Тук щипка сол, там повече захар, някъде и оцет и накрая ни лук яла, ни лук ми рисала. Добро. Да. Сладка е, но ме дразни, когато се легави като дете. Не й отива, защото е дърта. Това е раздвоение на личността. На някой направи ли му впечатление, как докато Йоана още разкриваше пред Алек и разказваше за смъртта на баща си, не успя да се усмихва. На мен също това ми направи впечатление. Това, между другото, е защитна реакция. Понеже не може да... Трудно е, много трудно ментално и за това е като защитна реакция. Има хора, които имат пост-травматичен стрес, които са преживяли, например, война. Много хора, войници, които след война разказват за експириенси, докато се усмихват, просто много им е трудно и това е абсолютен копинг механизъм. Не означава, че е готино, че баща е починал. Не е това. То само един коментар има тук. Нещо. Да. Виж, ето, в смисъл един пост, който е с повече дълбочина, не получава абсолютно нищо. Докато ако е някой тая колко е грозна и какви са и кокалите, може до безкрай. Да, затова от продукцията избират такова съдържание. Да, това върви. Това беше от нас днес. Елате с нас другата седмица да гледаме на живо финала на Ергена и да коментираме заедно. Благодаря ви, чао!